Училищната програма Плод и мляко, пренесена от Европа, е основната и цел е възпитанието на децата и здравословното хранене. Тя се превръща в търговия, смятат директори на Сливенски училища. И не се притеснявам, защото миналата година, в началото на октомври, във връзка с създадените неразбори, както вече стана ясно около прилагането на наредбата, аз се обърнах към трите министерства, към Държавен фонд земеделие и категорично декларирах отказ от участие в програмата Училищно мляко. И мисля, че заедно с моите колеги сме обединени около едно. Фирмите, с които ние трябва да работим, трябва да бъдат разпознаваеми. Директорите заявиха, че няма никаква комуникация с Държавен фонд земеделие. Извършени са били редица проверки, давали са показания в прокуратурата. Тези програми не могат да бъдат с комерциална цел, категорична бе Галя Илиева, директор на основно училище Юрий Гагарин в Сливен. От самото начало няма комуникация с Държавен фонд земеделие, с изключение на моментите на проверка вътре в училище. Да, основната цел на тези схеми, защото наредбата предвижда и МЕТ, дай Боже да не влезе скоро, целта на тези схеми за мене винаги е била да, здравословно хранене на децата, да, това, което се предлага по схемата, да стигне до всяко едно дете, да, това е и нещото, което ни мотивира през всичките тия години да работим по тези схеми. През учебната 2018-2019 във всички градски училища и голяма част от тези в населените места изборът на доставчик е бил служебен от Държавен фонд земеделие. Единият вади някакъв документ на Министерски съвет, заплашва директора, че ако не подпишеш и остане без тази схема, пускате им някакви заплашителни имейли. Аз контактувам с директора, обяснявам му едната теза, другата теза е друга. Директор иска да се свържи с Държавен фонд земеделие, за да му се обясни какво се случва, кои са тия, които идват, какво искат, защо така ли, не ли е така. Нали, казват ми, никой не вдига на тия номера, които ми даваш. Ние фактически не знаем какво да правим. И то де-факто наистина те не знаят какво да правят. Директорите на училища в Сливенска област настояват сами да избират доставчиците на продуктите Училищен плод и мляко.